Красива котка с черно и бяло до съдебната палата. В добро състояние. Пис, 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 пис. Пис, пис, пис. Би трябвало да е женска. Погледнете само каква котка. Мялка, сигурно е гладна, ама няма с какво да я нахраня. Много красива котка. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. А, така. Ела насам. Пис, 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 пис. Брей, че заваля дъжд. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. Пис, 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 пис. Да, женска е. Ставам все по-добър в това да различавам мъжките котки от женските. Пис, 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 пис. Стига толкова. Заваля.